Сдружение на собственици в Видин с аларма. Ще спре ли националната програма за саниране? Подробностите след малко в новините и още. Поредно заседание на парламента започна с скандали. За какво се скараха депутатите след малко в новините? Видински абитуриенти с нетрадиционно посрещане на бала. 8, 9, 10, 11, 12. Това са новините. Мес мен Калин Иванов. Здравейте! Втори работен ден на 46-то Народно събрание започна по предварителния дневен ред, като за начало депутатите приеха да се създаде комисия, която да преразгледа текстовете от правилника за работа, които затрудняват дейността на парламента. Бездействат ли институциите относно казуса Росенец? Година след събитията на плажа от Демократична България предложиха създаване на комисия, която да даде отговори. Темата е защо е възможно за определени хора закона да се изключва. Това е чума, която трови българската законност. Същевременно ДПС видяха опция за разширяване на обхвата на комисията. Лицемерие е да прикриваш част от истината за зависимостите, а да се опитваш да насочваш общественото внимание към други зависимости, които според теб съществуват. И спорът започна по същество. Този офицер от НСО върне българския флаг в канавката. Темата е действия и бездействия, според вас, на органите в интерес на хора, които упражняват някаква власт. Аз твърдя, че най-емблематичният пример на дълбоката държава в България се казва Иво Прокопиев. Аж кол съм, господин Цонев. Но няма да има две теми в една комисия, защото комисията Росенец е голяма тема. И скандалът продължи, но с обвинения за зависимости. Сега вече има ново статукво, ние сме партията на промяната, пък вие тук всички други сте партиите на статуквото, защото има ново статукво. Вижда се, че не можете да вземете едно решение без колегите от ДПС. Господин Биков, забрали сте записките, ще ги запазя като ценен, като ценен документ. Ще подкрепим и двете предложения, защото се отнасяме към вас като към наши деца. Демократична България имат своята инициатива и ние ще я подкрепим. Вие, уважаеми от ДПС, имате друга инициатива, внесете я и ние ще я подкрепим и нея. Но не дейте забърквайте кашата на надиграването. В крайна сметка, предложението за комисия беше прието в първоначалния му вариант с 193 гласа за, а отхвърлена беше идеята за разширяване на обхвата. ГЕРБ скочиха срещу новите варвари в 46-то Народно събрание заради специална комисия. Тя ще проверява случаите на полицейско насилие на миналогодишните протести в центъра на София. До този момент никога, никой не си е позволявал да гласува против волята на определена парламентарна група за персонален състав. Това, което се случва в българския парламент днес, както и от трибуната на Народното събрание отбелязах, е поредното дъно, което достигнаха новите варвари в 46-то Народно събрание. Оставя без разглеждане като недопустимо внесеното предложение на министъра на правосъдието на Република България за отстраняване на главния прокурор Иван Гешев. Пленумът на Висшия съдебен съвет прие това решение с 12 гласа за и 8 против след над 6-часово заседание. Искането за отстраняване на Иван Гешев влезе за обсъждане при кворум от 15 членове на Висшия съдебен съвет от общо 22-ма. Преди заседанието, вносителят на предложението изрази очакване процедурата да бъде завършена в срок. Това изпитание е за мен и тест за самостоятелност и независимост на членовете на Висшия съдебен съвет. Фактите са ясни и за мен колкото по-бързо и по-ясно приключи тази процедура е по-добре, тъй като тя не трябва да създава нестабилност в прокуратурата.
пред кадровиците. Янаки Стоилов аргументира предложението с мотивите, посочени в доклада на служебния вътрешен министър. Тежки нарушения на закона, системно неизпълнение на задълженията и накърняване престижа на съдебната власт. Известно ли на всички участници в този дебат, че разделението на властите върви заедно с взаимния контрол между тях на принципа власт, власт възпира? А властта си, според правосъдния министър, Гешев превишил неведнъж. Като пример, отново беше посочена акцията в президентството миналата година. Тогава служители на Бюрото по защита на свидетелите влязоха на Дондуков 2 и претърсиха кабинети. В случая техния брой заедно с други участници в акцията значително надвишава броя на служителите на НСО. Най-ярките проявления на тази демонстративна проява бяха квалифицирани от съда като незаконосъобразни. Самият главен прокурор използва Бюрото за защита като своя паралелна охранителна служба. Обвинител номер 1 отговори. Редът за претърсване в президентството е спазен, а служителите на държавния глава нямат имунитет от разследване. Няма как и не е вярно, че има нахлува. Показани са разрешението от съда. Близо час Иван Гешев се защитаваше по посочените критики в доклада. Извинявам ви се и съжалявам, че сте принуден да подпишете това предложение. С ясното разбиране, че то е един политически акт. Актът бил на Силвия министър. Прочетох, че господин Рашков дълго се е готвил. За мен е интересно какво качество. Оставката на главния прокурор поискаха и протестиращи, които блокираха движението пред Висшия съдебен съвет и внесоха подписка за отстраняването на Иван Гешев. Тук, пред тази сграда, имаше хиляди мутри в черни тениски, които скандираха Гешев е радост. Сега има само граждани, които скандират Гешев е позор. Смятам, че е важно да сме тук, защото като граждани трябва да покажем, че искаме съдебна реформа и това е много важно за държавата. Протестиращи настояват и за оставката на целия състав на Висшия съдебен съвет. Увеличение на пенсиите от 1 октомври е заложено в актуализацията на бюджета, която служебното правителство предложи днес. Всички пенсии трябва да скочат средно с 12,5 на 100. Минималната пенсия се увеличава на 340 лева, но ще има добавка от до 369 лева, колкото е и линията на бедност в страната. Критериите да се взема тази надбавка съвпадат с критериите за енергийни помощи, които също остават в сила. Част от тях са пенсионерът да не работи и да няма други доходи, да не притежава по-голямо жилище от тристайно, скача и тавана на максималната пенсия 1500 лева. Всичко това без да се увеличават данъците, увери финансовият министър. Общественият съвет в Финансовото министерство ще разгледа актуализацията на сегашния бюджет. Държавата е събрала малко над 2 милиарда лева повече, основно от НАП и агенция Митници. Очакваме малко над 2 милиарда лева допълнителни приходи над това, което е планирано за бюджета за 2021 година. Срещу тези приходи планираме допълнителни разходи от малко над 1 милиард и 800 милиона лева, като от тях 575 милиона са за социални разходи, 430 милиона са за подкрепа на бизнеса, 335 милиона са здравеопазване. Има, разбира се, допълнителни разходи за новите избори. Увеличението на пенсиите от 1 октомври 2021 година средно с 12,5%, така че минималната пенсия да стане 340 лева, социалната пенсия за старост да бъде 170 лева. Всички пенсии, които не са свързани с трудова дейност, съответно ще получат увеличенията от 12,5%. Максималната пенсия съответно става 1500 лева. Абсолютно всички български пенсионери ще получат увеличение на пенсиите. И с една аларма от региона, Сдружение на собственици от Видин с аларма към политиците. Те настояват планът за възстановяване да бъде прият, в противен случай няма да могат да се възползват от програмата за саниране на многофамилни жилища. До момента по Националната програма за енергийна ефективност са обновени 22 блока в региона, като 14 от тях са в областния град. Виолета Тодорова е председател на едно от сдруженията на собствениците. Към момента са преминали всички процедури за кандидатстване, но са в режим на изчакване. Близо 2 месеца и половина са нещата, с които трябва да се справиме, за да организираме сдружението. Кооперацията в комплекс Химик е на над 40 години,
а състоянието е критично. Така, така. Като виждате, ето ги тия ремонтчета, за които ви говоря аз. Ето, вижте, погледнете. Качвайте се така лекичко. Сега ще ви покажа и асансьорчето. Да искам да се качиме, качете се в асансьора да ви заведа на последния етаж. Дахме те. Да не говорим какво е. Така, вижте асансьорчето. 45 годишни. И правим някакви си такива едни ремонтчета, които можете да си представите до какво може да доведе на целия блок. Имаме нужда от един основен ремонт. В блок 15 на комплекс Химик живеят над 95 домакинства, които чакат програмата да започне. В същото време на метри от тази кооперация живее Георги, който е председател на собствениците в неговата кооперация, която от 2019 година е изцяло обновена по националната програма. От 2015 до 2019 година, 4 години чакахме да има процедури най-различни. Да се направи проект. Софийска фирма правеше проект, а след това редица административни, така, ако мога да кажа, забавяния. Смениха се двама кмета и накрая 2019-та и започна реалния строеж. Да. Докараха фургон, фирма изпълнител, ние знаехме коя е, предварително имахме съвещания и така, поради различни причини, ние не очакахме, че ще претопат работата и няма да е качествено, обаче хората работиха много качествено. Сега Георги и съседите му само за стълбищно осветление плащат три пъти по-малко. Ние за стълбищно осветление преди санирането сме плащани 12, 13, 15 лева. Сега 3 лева. Да. Тук са монтирани едни енергоспестяващи лампи. Ето, да. Ето, това са LED лампи с датчик. Като се... Сега, тя само вечер... Не, не, сега. Да, да. Ето, веднага светва тая лампа. Ага. И това спестява и енергия. Ми, ние не светят. Като се приближа назад, ето тази свет. Да. А иначе, като натиснеш старото ране и копчето, всички светват догоре. Да. Това са много. И това ви са двойно по-малко пари за... Не е двойно. Тройно даже. Даже и от 10 лева тройно, да. Тройно? Да. Ето, вижте какво това е боядисано от фирмата изпълнител. След първо ще пъкнуваме. След това е боядисано, да не говорим за външна изолация. Ползите от програмата са много, твърди Георги, но само ако не се изменят правилата. В същото време над 20 сдружения на собствениците в Видин чакат националната програма отново да стартира. Към момента обаче няма яснота дали и кога. Какво ви отговарят, когато отправите запитване? Какво се случва с програмата? Ще я има ли, няма ли да я има? Никой не знае в общината. Всички казват, нищо не можем да кажем и ние сме сигурни, че не могат да ни кажат, защото каква е политическата обстановка в момента. Правителство след правителство, така, каквото и ще да е било там предишното правителство. Ние сме хората, които искаме да подобреем най-сетне. Според експерти, големия казус в момента около санирането е дали изцяло да е безвъзмездно или да бъде дофинансирано от собствениците. Ако се наложи обаче да се плаща, саниране при Виолета едва ли ще има, защото в кооперацията живеят основно пенсионери, които по думите й вземали около 200 лева пенсия. Централната емисия на новините МС продължават. Ето как. До къде стигна асфалтът във Видин? Ще ви разкажем и за абитуриенти, които направиха един по-различен бал. В община Видин продължава асфалтирането. По уличната мрежа съобщиха от общинската администрация по график.
Дейностите започнаха преди две седмици. Към днешна дата вече приключи асфалтирането на част от предвидените за ремонт улици 9 май, улица Константин Кисимов и междублоковите пространства в ЖК Бонония блок 1 и блок 3, както и в ЖК Гео Милев блок 10, блок 15, 16, 23 и 24. В финална фаза и асфалтирането на улиците Вела Пеева и Димитър Балев, а също и междублоковите пространства в ЖК Гео Милев блок 5, 26 и ЖК Бонония блок 24, като се очакват дейностите да приключат до няколко дни. Припомняме, че всички тези обекти са заложени в обособени позиции 3 и 4 на проведената за тази цел обществена поръчка. В края на миналата година с постановление на Министерския съвет на община Видин бяха отпуснати средства в размер на близо 3 милиона лева, предназначени за ремонт на улици и междублокови пространства в Видин. Не изостават в графика. Мисля, че първа и втора позиция скоро ще бъдат обявени. Комплекс Химик е в една от тези позиции. Нека гражданите да не се притесняват. Комплекс Химик ще бъде асфалтиран. Отново чуваме постоянно нападки, че къде са отишли парите, защо този квартал няма да бъде асфалтиран, еди кой си живее там. Това са наистина несериозни твърдения, които няма смисъл да се впечатляват от тях. Всичко ще бъде, което е заложено на списъка, ще бъде изработено от фирмите, спечели поръчките. Може ли аз да кажа едно изречение? За пръв път в община Видин има над 100 обекта, които са в кварталите и в селата. Ама се чуда, що вие, журналистите и нашите съграждани, напитат къде са ония 15-16 милиона, които за предишния период от време министър Влади Горанов даде на община Видин, а аз не ги виждам. Нито наследих по-малко задължения, нито някаква промяна във Видин. Колекция от футболни тениски, събрани с години от покойния шеф на здравната каса в Русе, ще бъде продадена благотворително. Целта е да се съберат средства за лечението на самотна майка, която се бори с коварно заболяване. Братът на покойният Калоян Копчев решава да продаде на търг колекцията му от над 150 футболни тениски и така да помогне за лечението на Нефисе от Русе. След като се случи така с брато, тази колекция остана и се чудих къде да я изложа, за да може да хората да я виждат. Но в един момент разбрах, че негова служителка на здравната каса има здравословен проблем и трябват средства. И реших, че в крайна сметка, ако направя един търг, можем с брато да помогнем на това момиче. Нефисе се бори с Неходжкинов лимфом. Вече е минала първата и химиотерапия в болница в Турция. Трябва да плати 33 000 евро само за първите процедури. На 29-ти пак трябва да бъда в болницата и започвам втората химиотерапия. По принцип процедурите са 6, общо 6 химиотерапии. Около 18 000 лева още трябва да се съберат за лечението. Тениските ще се предлагат на благотворителен търг във Фейсбук, като всяка ще се оценява по-отделно, тъй като някои са с автографи. Събирани са повече от 10 години. Цена ще има и за цялата колекция при интерес. Общо взето са събирани, като братове е ходил на футболни матчове по стадионите и в същото време много приятели, познати, които пътуват, му ги носеха, защото знаеха, че брата събира тези тениски. Има и лично него, той беше футболист, последно играеше в Дунав. А Нефисе приема идеята с голяма благодарност. Много е благородно, благодаря за жеста на Николай Копчев, но на първо място благодаря на майка му, че е възпитала и е създала такива прекрасни деца. С благотворителното дело Николай Копчев се надява да даде пример и на други хора да помагат на нуждаещите се. Завършваме с нещо позитивно. Ученици от Видинското училище Петко Рачов Славейков си подариха незабравим абитуренски бал. Вместо в луксозен ресторант, наборниците отпразнуваха най-важният ден в живота си в кошада си. По принцип, най-важният ден за един абитуриент протича така. 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
но не и за тези деца от Видинското средно училище. 7 от общо 16 в класа решават да прекарат бала си не къде да е, а в Кошада са. Нищо общо с традиционния бал тук, да идеш в ресторанта за 2 часа и всичко приключва. Решихме да сме малко по-различни. Това е спомен, който ще ни остане за винаги и решихме да го отбележим по по-различен начин. За разлика от традиционните балове, за тези хора най-важната вечер продължава цели 5 дни. В курорта наистина заслужава си да се отиде и да се види. Плюс това до него са близо и забележителности, които посетихме. Памук Кале и древния град Ефес. Човек трябва да отиде да ги види. Първата вечер за абитуриентите била поздрав от хотела за тях. Бяха организирали точно така вечер за нас, за абитуриентите, която беше с шоу специално за нас и как там всяка вечер си има вечеря, алкохол, питиета, всичко за целия хотел. Това всичко е безплатно от самия хотел. Организатор на незабравимата ваканция за младите е собственикът на местна туристическа агенция. За тях това беше едно незабравимо преживяване, тъй като през цялото време те бяха обграждани от вниманието на моите колеги и партньори. Идеята ми е видинските деца да променят начина, по който този бал остава в тяхното съзнание. Повярвайте ми, по-добрия начин е този, в който имаш незабравими спомени от една друга дестинация, една друга природа, друга атмосфера, едно прекрасно море с много забележителности. Ако трябва с една дума да опишеш бала си, каква би била тя? Невероятно. Забравяш за дома, просто си представяш, че оставаш там за винаги. Още новини на сайта ни mediaseverozapad.com. Сега следва прогнозата за времето. Останете с нас. Вече има място, където може да направите всички видове застраховки на най-изгодни цени. Заповядайте в офиса на застрахователен брокер Балкан от Видин. Застрахователен брокер Балкан е създаден през 1998 година с плавно покачване на прихода до 30 милиона лева за 2020 година. Балкан АД е единственият български застрахователен брокер, член на групата WBN. Нея членуват над 100 компании от страни от Европа, Америка, Тихоокеанския басейн и Африка. Страхователен брокер Балкан. Сигурно защита и добри цени. Опитай още сега. Посети офиса на ЗБК Балкан на адрес Видин, улица Княз Борис, първи, номер 7, или се обади на телефон 0877-5730-57. За повече информация посети интернет страницата www.zbkbalkan.com. През нощта ще бъде предимно ясно и почти тихо. Утре над България ще е слънчево. След обяд ще има времени увеличения на облачността, но ще е почти без валежи. В източната половина от страната ще духа до умерен вятър от север-североизток. На запад ще е почти тихо. Температурите ще се повишат и дневните ще бъдат между 27 и 32 градуса. Над планините ще бъде предимно слънчево, след обяд с времени увеличения на облачността, но ще е почти без валежи. Ще духа умерен вятър, досилен от север-североизток. Максималната температура на 1200 метра ще бъде около 20 градуса, а на 2000 метра около 13.